социален индикатор се използва за избора на тези деца. Това е месечен доход на член от семейството да не бъде по-голям от 218 лева. Далеч съм от мисълта, че това е достатъчно, но все пак е един допълнителен стимул тези деца да посещават училище, да бъдат по-активни. Оклада е 2 лева на дете. Това дава възможност за супа, второ ястие, обикновено с месо и някакъв хубав десерт, като залагаме предимно на плодове. Примерно днес в едното училище второто ястие беше печено пиле, в другото беше супа с месо, боб и банан. Така че децата бяха доволни и беше много приятно да ги гледа човек.